Какво се случва с тялото, ако прекаляваме с захарта? Тялото ни се нуждае от захар, за да произвежда енергия и да възстановява изразходената, например, при напрегната умствена дейност. Недостигът на глюкоза в организма води до влошаване на настроението, изтощение, главоболие, намалена работоспособност. Но големите количества захар вредят на здравето. Захарта е една от основните причини за наднормено тегло, оказва негативно влияние върху здравето на кожата и сърцето. Тя активизира опиоидните рецептори в мозъка, подобно на наркотичните вещества. Честият прием на захарни изделия би могъл да доведе до претоварване на панкреаса и на бъбреците, до затлъстяване на черния дроб. Захарта отслабва имунната система и допринася за развитието на бактерии, които провокират инфекции. Затлъстяването също може да бъде провокирано от прекомерни количества захар, а то има немалко негативни здравословни последици. Симптомите, които показват, че прекаляваме с захарта, са умора, депресия, слабост, високо кръвно налягане, повишен холестерол, нарушена обмяна на веществата, наднормено тегло, натрупване на килограми в областта на корема, кожни обриви, акне, стараене на кожата, развитие на кариеси, мозъчна мъгла, влошаване на паметта и други. Не е необходимо да се отказваме напълно от захарта, но трябва да я консумираме умерено. Препоръките са мъжете да наприемат повече от 9 чайни лъжици захар дневно, а жените – максимум 6. Това включва и захарта, която вече се съдържа в храните и напитките. Научете повече на farmar.bg.